Чакай, не. Сега с моите приятелки ще направим урок по северозападен български, сиречко-инански. Без да се лигарите. Ще го качвам. Така, не. Сега, кажете, мои приятелки, как казваме в Койнаре ела тук? Яла тука. Донеси ми това, ако обичаш. Време донеси това, ако сакаш. Махай ми се от главата. Май се ми се от главата. Май ми се от главата. Да ми се мащаш. Добре. Мога ми се мащаш, да. Върви на майната си. Я ври на майната си. Добре, майната си. Добре. Мога ли да дойда до вечера и аз? Моля да я вече. Я може ли я додама? Я моля да. Моля. Добре, нещо друго сещате ли се така по-култово? Не. Аз се писама. Вриката. Врика трайна. Глави по дяволите да ме. Деме. Той е